благослови и това празнично ястие в днешния ден, благослови цялата трапеза на всички, които днес тук се събрали и честват този празник. Благослови Господи техните близки, техните сродници, благослови Господи този храм, цялата тази света енория. Амин. Спаси Господи, запази под Твоята закрила всички, които празнуваме днес този празник. Амин. Спаси Господи, запази под Твоята закрила целият православен български народ, христолюбивото наше воинство. Амин. Спаси Господи, светейшия български патриарх, и го запази под Твоята закрила. Амин. Светейшия български митрополити и светейшия български клир и всех свещенических и монашеских клир. Амин. Спаси Господи, запази под Твоята закрила настоятелството и всички, които пеят, служат в днешния ден. Амин. Благословени в Господа, брати и сестри. Ето отново тук, в този достолепен храм, Свети Симеон Стълпник, сме събрали и честваме един от най-големите празници на Светата ни църква, именно денят 40 от Възкресението или Пасха Господна. Чествайки този празник, ние в днешния ден се възрадваме, тъй като Господ Бог със своето възнесение потвърди спасението на нас, човеците, като Господ и Спасител. Искам на всички вас да честитя празника, да поблагодарим и от мое име и от името на църковното настоятелство на храма за всички дарения, които са, за всички благословения, за всички благодеяния, които са извършени и за камбанарията, и за продължението на... Така, това е за дарителите, които са специално за днешния празник. Добре. Васил Николов 2 броя овце. Чета дарителите за днешния ден. Павлина Джагалска 120 броя безалкохолно. Методий Симеонов 100 лева. Асен Станков 50 лева. Любомир Стефанов 20 лева. Росен Станков 10 лева. Вера Джагалска 20 лева. Петър Начев 20 лева. Панчев, извинявам се. Рангел Шкондачки. Така 100 лева. И Румен Михалчев 50 лева. И всички, които са взели участие, за да бъде сготвено това празнично ястие в днешния ден. И на всички организатори, и на всички вас. Господ Бог да благославя и тях като дарители и разбира се всички, които са тук присъстващи за днешния празник на многая и благая лета. Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение и във всех благое поспешение подаш Господи, святейшему отцу нашему Максиму митрополиту Софийскому и патриарху българскому, святейшему българскому синоду и весь священнических и монашески чин, и всех присутствующих, и всех живущих, войнури сей и сохрани их на многая лета. Многая лета, многая лета, многая лета, на многая и благая лета. За много години на всички. Честит празник! Сега, само капаците ще ви помоля да... И след това нещо, като посветиме празничното ястие, който иска да го поръса, ще да дойде тук.